Благодарим на Бога за тая възможност да бъдем тая сутрин заедно и отново да влезем в пътя на нашето приготовление за вечността. Колкото, мили брати и сестри, да отбягваме тая мисъл, това е най-сериозната мисъл в нашия живот. А именно, пътувам към вечността. Словото Божие изрично казва, ние сме странници и пришелци. Временни на тая земя. И никой не знае до довечера къде ще бъде. Но Бог ни е приготвил един вечен живот. И то чрез жертвата на своя единороден син. Мили брати и сестри, аз искам да ви припомня, няма да ви питам. Защото ако ви питам, едва ли някой ще ми каже. Каква беше темата последният път? Тоест, какво беше Словото на Бога за всеки един от нас? Не се засрамвайте. Това го правя във всички църкви и всички са еднакви. Не помнят какво Бог им е казал. За мен това е срам. Ако Бог ти е казал нещо, Той ти го е казал, за да може до следващата служба да работи в сърцето ти и да те преобразява по своя образ. Защото няма време. Няма време, за да се подготвяме. И зато и Той ни дава на порции, на порции, на порции. Цял месец мина. И ако вие не сте живели според това, което чухте миналия път, това означава, че сега, ако не сте разбрали едно и едно колко прави, сега не може да разберете две и две колко прави. Мили брати и сестри, говорим се най-сериозните неща. Как да живея с Христа, за да живея след това с Него в безкрайната вечност. И така, ще повторя каква беше миналия път темата. И Словото стана плът. Това е първата глава на Йоанна, първият стих. Обаче, в този стих ние виждаме две истини. Кои са тези две истини? Първата истина е за самият Исус, който е Словото и чрез когото станаха световете, как Той се смири, за да приеме човешкия образ и дойде и да ни изкупи от нашите грехове и беззаконие. Това е първата и най-величествена истина. Обаче, след това, когато Той стана плът и кръв и започна да говори, Той каза, сега ще трябва да преживявате непрестанно това, което излиза от моите устни. Тоест, моите думи са дух и живот. Или словото, което ви говоря, трябва да стане така плът и кръв във вас, както аз от Бог се превърнах на плът и кръв, за да мога да ви спася. Така че, ние говорихме миналия път не за смирението на Исуса и за великото превъплатяване или преобразяване от Бог в дух, в Бог в плът, а ние говорихме за нашата част, не неговата. Неговата Той е извършил. Коя е нашата част? Как да четем Неговото Слово, така, щото Неговият живот да влезе в нас? Отново повтарям. Темата и Словото стана плът се отнася за това, как ние реално да приемем живота на Христа вътре в себе си, чрез Неговите думи. И ние казахме няколко важни неща, които искам да повторя. И ако някой може да ги запомни, ще върви напред. Ако някой не ги запомни,
Не знае. Не знае. Не знае как гледа ти на вашия живот. Не знае. Словото Божие изрично казва, че Бог е Словото и Словото е Бог. Това означава, че без всекидневното четене ние не можем да бъдем свързани с Бога. Абсолютно невъзможно е да си мислиш, че вярваш и да си мислиш, че общуваш с Бога, без да четеш съзнателно и сериозно. И ние говорихме за какво, за каква сериозност. На първо място, за да четем и да се храним, това означава съзнателна среща с Бога. Не от време на време и когато имам време, тогава ще прочита нещо. Не, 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 това не е живот. Това е невъзможно да живееш по този начин. Ние говорим за съзнателно четене, така както Бог каза на Исус Навин. Тази книга на закона да не се отдалечава от очите ти, но върху нея да размишляваш денем и нощем, за да постъпваш внимателно. Така че първото нещо, за което ние говорим, мили брати и сестри, сериозно, всекидневно срещане с Исуса, четейки Неговото Слово. Отново повтарям, Бог е Словото и Словото е Бог. Ако ти мислиш, че вярваш в Него, това означава всеки ден да четеш, да четеш и да четеш. Съзнателно, внимателно, задълбочено. Или както Яков казва, който вникне. Вникването означава усилие, сърдечно усилие да хванем най-важното нещо, за което ние сме създадени, а именно любовта и милостта и благодата на Господа. И така, след като ние започнем редовно да четем, това означава, че ние сериозно мислим за нашия живот с Христа, от който започва винаги от Словото и завършва с Словото. След това ние говорихме размишления. Тоест, не прочетох и го захвърлям и до вечерта нищо или до другата сутрин нищо. Не, не. Това е писмото на Отца. Ти не можеш да го хвърлиш в кофчето. Никой от вас не е хвърлял в кофчето писмото от детето си. Никой. Напротив, ще се омачка в ръцете ти да го четеш. Особено когато е израз на благодарност и любов. Не може да прочетеш и да забравиш. Това не е среща с Бога. Четенето е среща с любящият Бог и Спасител. И затова са нужни размишленията, т.е. навлизането на любовта и на истината от Словото Божие вътре в сърцето ни, което след това да премине в третия етап. Кой е той? Пребъдването. Кога ти си спомнеш това, което си чел? Тогава, когато, казано на български, ти е направило впечатление. Тоест, ти е докоснало сърцето, тогава ти размишляваш. А иначе? Иначе го забравиш веднага. Това означава, че любовта на Бога не е докоснала сърцето ти. Веднъж в една голяма църква ги питах така, както вас питам, каква беше последната тема, на която ви говорих? Те са забравили. Викам, как можеш да забравиш думите на Исуса? Примерно, венчал съм те за себе си. Това не са хвърчащи думи. Това е цялото сърце на Бога за целия твой живот.
и за вечността като невяста на Христа. Как можеш да ги забравиш? Не мога да разбера. И аз тогава бях малко така да кажа, дали по-мъдър или по-глупав, не мога да ви кажа. Обаче им казах, добре, сега като излизаме отвънка и се ръкуваме, и аз ти кажа, ти си голям глупак. Ще го забравиш ли, докато си отидеш? Няма да го забравиш цял живот. Че брат Илия ме нарече глупак на вратата. Виждате ли какво означава сатанинска крепост в сърцата ни да ни отделя от истината за Божията любов? Затова ви моля всяка сутрин време, колкото повече четеш, толкова повече влизаш в Божията любов. Време за четене, време за размишление, време за пребъдване. И ние миналия път го нарекахме какво? Преживяне. Тъй както Бог е дал на някои животни, след като бързат да се напълнят стомаха с зелена трева, след това да я върнат обратно и да я преживят, за да може да вземе 100% от това, което Бог е сложил. Преживенето е пребъдването в любовта. Исус в центъра на 15 глава на Йоанна казва: пребъдвайте. Къде? В моята любов. Не е хвърчащи работи. Пребъдвайте в моята любов. И тогава ние навлизаме в той, което Исус каза пак в 10 глава, 10 стих. Аз дойдох да ви дам живот и този живот да бъде изобилен. Но този изобилен живот не е в това, което имаме на земята. И не е в това, което получаваме от Бога непрестанно, а това, което е самия Той. Моите думи са дух и живот. И така, мили брати и сестри, това беше до днеска. Ако вие не го почнете от утре, нищо няма да стане. Нищо няма да стане. Ако Словото не стане плът, т.е. ние не живееме с думите на любовта на Господа Исуса Христа. Ако ние можем, мили брати и сестри, както Еремия. Еремия казва в 15 глава, в 16 стих, ако можем ние да сравним себе си с него и когато утре застанем да четем, искаме това да стане реално за нас, аз ще ви прочита сега стиха, тогава ние навлизаме в живота с него. Еремия казва така, като намерих твоите думи, изядох ги. Тази дума изядох ги означава, че с най-голяма жажда, глад, с цялото си сърце ги е изял с удоволствие. И след това какъв е резултата? И твоето слово ми беше радост и веселие на сърцето. Всеки един от вас може да прецени своето духовно състояние. Какво означава духовно състояние? Какво става вътре в сърцата ни? Какви са нашите чувства? Какво е това, което ни свързва или отделя с Исуса? Вижте, той казва, твоето слово ми беше радост и веселие на сърцето. Защо? Защото му е дал големи богатства или нещо друго, напротив. Иеремия беше един от тези, които най-много страда. Колко пъти бит, колко пъти сложен в дъното на кладеница, колко пъти няма да ви разказвам
какъв беше живота му, колко пъти искаха да го убият и Бог го скриваше. Но той казва, че Твоето слово ми беше радост и веселие на сърцето. По каква причина, мили брати и сестри? Защото се наричам с Твоето име Господи Боже на силите. Ако ти четеш и не се радваш, че този автор не само на Библията, но този създател на всичко видимо и невидимо е твой баща и той ти е осиновил и е сложил името си на твоето име. Че ти си реално и истинско дете на Бога. Няма да забравя. Имахме една сестра, тя още е жива, в Америка, която по една или друга причина трябваше да живее с различни мъже, защото нямаше работа, нямаше условия на живот и така нататък. Колко пъти сме я съветвали, колко пъти се е покаявала, колко пъти... И малко или много в нас или в мене се създава чувството, че тая жена не е угодна на Бога и как ще се спаси и така нататък. Обаче в една молитва чух нещо, което промени моето сърце да виждам Божията милост. Разбира се, аз я виждах и от писанията. Но това да видиш човека до себе си и чувствата на Бога към този човек, който в момента е в греха, е невероятно. Значи думите, които Исус ми каза за нея бяха, примерно, Иванка Стоянова, това бяха двете нейни истински имена, обаче през името какво беше? През името беше Господня. Можете си представи. Бог слага фамилното си име зад една жена, която живее в грях, но която е изкупена и с която той работи и е сложил името си зад нея, че той е платил цената тя да бъде негова дъщеря. Ако ти си в грях, ако ти се бориш в греха, не мисли и не вярвай на лъжите на дявола, че Бог ти е оставил, че Бог ти е отхвърлил. Ако ти си преживял истинското новорождение, ако истински се покаял при кръста, за твоето име винаги стои името Господня. Или Господен, купен. Фамилното ти име е Господен. Затова не се отчаивай. Но търси Господа, всяка сутрин, всяка вечер, непрестанно. До последния си дъх, защото Бог е платил всичко с живота, смъртта и грех и кръвта на Господа Исуса Христа. Сега искам да премина към втората част на стиха. Каква беше първата част? Това е Евангелието на Йоанна, 1 глава, 14 стих. И Словото стана плът. И втората част е и видяхме славата му. Слава като на единородният син, пълно с благодат и истина. И така, мили брати и сестри, ако ние сме правили това, за което сега говорих, непременно това, което Бог слага в следващия час,
в следващата програма е да преживеем това, което Йоан казва, че е преживял и което всеки един от нас ще преживее, ако е в първата част жив, сериозен. И видяхме славата му пълно с благодат и истина. Ти не можеш само да четеш и да си мислиш и нищо да не става с тебе. Ти ще се отчаеш. И плюс той, Бог няма да бъде верен. А той те чака. Той те чака да потвърди словото си. Да стане плът и кръв в тебе. Да стане живот. Така че, ако ние сме верни на първата част, непременно Бог обещава и е сложил в плана си да видим Неговата слава, пълно с благодат и истина. И сега, ако аз ви попитам, ти познаваш ли Божията благодат? Малко хора могат да дигнат ръка, не защото са грешници, големи, но защото не са търсили с цялото си сърце реалното присъствие на Бога, което идва винаги с нещо, което е свръхестествено. Божията благодат или славата Божия. Ако ние, мили брати и сестри, отворим страници на Божието Слово, само в един от случаите, за които Бог ни говори, а именно това, което Мойсей преживя. Вие знаете как Бог го избра, за да ръководи израелския народ. И спомнете си, израелтяните видяха 10 чудеса, обаче ги видяха как? Отстрани. Язвите, които Бог направи на Египет, те ги видяха отстрани. Бяха свидетели на това, което виждат. Обаче Бог знаеше, че това не може да ги промени. След това те видяха реално войската на фараон след тях. Видяха реално разделението на морето. Пяха, радваха се, невероятно присъствие Божие. Обаче вън от тях. Бог не се виждаше. Те виждаха само делата му. Продължиха по-нататък. Бог знаеше, че такъв народ, който вижда само делата му, няма да може да устои. И вие виждате, когато Мойсей се качи горе, изведнъж те казаха, какво му стана на Мойсей? Я да си направим ние богове и да се върнем в Египет. Събраха златото и изляха златното теле. Никакви външни благословения, които ние имаме, защото Бог е милостив към нас, не могат да ни доведат в пълното познание на Бога. Ние си оставаме същите. 3 дена хвалим Бога, че ни е дал кола, 3 дена хвалим Бога, че ни е дал къща, 3 дена хвалим Бога, че имаме дете, 3 дена хвалим еди коси, след това си оставаме същите. Мили брати и сестри, Бог иска да проникне в нас чрез величието си и чрез гласът си. И така, какво стана? Бог ги доведе до планината и каза на Мойсей, никой да не се допира, сложи ограда, аз ще слеза. И Словото Божие казва, че Той говори с ясен глас. И те трепереха. Това беше срещата им с Бога. Много по-различна
от разделянето на морето и другите неща, които им даде. Представите си, мили братя и сестри, какво нещо е човека. Всеки ден 40 години еде небесен хляб и се бунтува против Бога. И нека да се върнем в Египет заради краставиците и чесъна. Какво нещо е човека? Не може да осъзнае величието на Бога, за да общува с Бога, а се радва на земните празни дрънкалки. И така, Бог искаше те да го познаят като Бог и затова им показа в известен смисъл славата си и величието си чрез громкият глас, който звучеше в планината и те слушаха. И той им показа, че Бог не е видим. И Бог е невидим. И това присъствие на Бога, това присъствие на Бога толкова много ги изплаши, че те казаха на Моисея: виж какво, нека Бог да говори на тебе, ти говори на нас. Ние не можем. Те съзнателно избягнаха от живото присъствие на Бога. Живото присъствие на Бога. Има един стих, който е в Евангелието на Йоанна, където Исус казва на фарисеите: вие изследвате писанията, защото мислите, че в тях имате вечен живот. И те са, които свидетелстват за мене. Тоест, те правилно търсят, правилно четат. Обаче има още една тайна. Коя е тя? И пак не искате да дойдете при мене и да имате вечен живот. Разбирате ли каква е измамата на всички, които стоят тук и на всяко място, където се проповядва Божието Слово, че отделят личността от знанието. Ние сме слушатели на какви ли не чудесни проповеди. Обаче Исус казва: добре, ти слушаш, ти се съгласяваш, обаче пак не искаш да дойдеш при мене лично, за да може аз да те благословя и аз да направя тези думи реалност. Вярвам, че ме разбирате. Тук вие се наслаждавате на Божието Слово, а като отидете вкъщи, забравяйте, че това, което Исус очаква, е лична среща, копнеш за Него. Да отидем при Него. Да не може да се задоволим с хубавите проповеди, а да отидем при Него. И оттам да получим личен живот и увереността за нашето спасение. И така, въпреки че Моисей беше на планината два пъти по 40 дена и имаше общение с него, въпреки това, мили брати и сестри, той стигна до един такъв извод и каза на Бога: Господи, покажи ми, моля ти се, славата си. Това е в 33 глава на книгата Изход, 18 стих. И Господ му каза: аз ще сторя да мине пред тебе цялата моя слава и ще проглася пред тебе името Йова и така нататък. Не можеш да видиш лицето ми, защото човек не може да ме види и да остане жив. И Господ му рече още: ето място при мене, ти ще застанеш на канарата и когато минава славата ми, ще те поставя в една пукнатина на канарата и ще те прикрия с ръката си, докато премина. После ще вдигна ръката си и ще ме видиш изотзад, но лицето ми няма да можеш да видиш. И сега, какво е центърът на нашето размишление тая сутрин? И видяха славата му. Коя е славата, която Мойсей видя? Той е видя толкова пъти, когато замахваше с жезъла си на всичките тези места. Но това не е славата.
Славата не е това, което Бог прави, а това, което е Той. Искам отново да повторя. Мнозина от вас и от нас и от мене не познаваме Бога, защото се ограничаваме само в това, което знаем за Него или Бог прави частично с нас. Но ние славата Му не можем да я видим, ако нямаме лична среща с Него и Той не ни доказва себе си лично на нас. Затова апостол Павел казва: всичко за измес считам заради това превъзходно нещо, а именно познаването на моя Господ и Спасител. Личното познаване. Макар че апостол Павел беше човекът, който познаваше Бога във всяка дума на Писанието. Всяка дума на Писанието му беше разкрита от Бога. Но той не се задоволяваше с това. Той искаше да има лична среща постоянно. И така, Господ премина пред него и прогласи. Какво прогласи Господ? Господ, Господ, Бог жалостив и милосърден, дълготърпелив, много милостив и верен, който пази милост за хиляди поколения, прощава беззаконие, престъпление и грях, но никак не обезвинява виновния. Въздава беззаконието на бащите върху чедата и върху внуците им до третото и четвъртото поколение. Тогава Мойсей бързо се наведе до земята и се поклони. И поиска какво? Господи, дойди, моля ти се, между нас. И прости беззаконието на людите си. Каква е славата, която Бог и Йоан ни показват, искат да ни покажат? И видяхме славата му. Не във вънкашните неща, защото славата му всеки ден, до вечера като се стъмни и ние излезем на тъмно място, неговата слава е видима. Луната и звездите и планетите. Но нищо не ни трогва. Ако ние не влезем точно в тази слава, когато четем Божието Слово, за да видим как Бог ни казва: човече, аз съм жалостивият, аз съм милосърдният, аз съм дълготърпеливият, аз съм много милостивият, аз съм верният. Ако ти и аз не преживяваме тази слава Божия, а именно безкрайната му милост и любов, ние не можем да го познаваме. Ние не можем да кажем: аз видях славата Божия. Славата Божия е това, което е в сърцето на Бога към всеки един от нас. И тогава някой ще каже: да, ма ние сме различни хора, на един така, на друг така. Не, не, не. Има нещо, което е свързано с славата Божия във всеки човек. Ти не можеш да преживееш славата на Бога, ако не преживееш това, което Бог казва, че аз съм много милостив и прощавам. Какво прощавам? Престъпление и грях за хиляди поколения. И тук въпросът идва, мили брати и сестри. Ти си вярващ. Ти идваш на църква. Ти се считаш, че си християнин. Преживял ли си най-великата слава Божия, а именно прощението на твоите грехове? Иначе как Бог ще ти се докаже, че е много жалостив и много милостив и много дълготърпелив, когато толкова години ти е търпял в твоите грехове и в моите грехове и не ни е наказвал? Как ще преживеем това? Къде ще го преживеем това? Центърът на Божията слава, при който Той ни кани всеки ден, е кръста на Господа Исуса Христа. Ние търси другаде Божията слава.
Ние търсим нито в дарби, нито в изстъпление, нито в видение, нито в откровение, нищо, нищо, нищо. Те ще си дойдат, ако трябва да дойдат. Обаче истинската Божия слава е на кръста на Господа Исуса Христа. Мили брати и сестри, от първите страници на Битие до последната страница на Откровение, коя е основната истина, която се повтаря, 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 не, а хиляди пъти. Коя е тя? Основната истина е прощение на греховете. Основната истина от първото заклано агне пред целия живот на израелтяните до Исуса Христа без проливане на кръв няма прошка. Прощението на греховете е в центъра. Ако ние отворим само сега, толкова много има писано за прощение на греховете, буквално, че не може да не стигнат много пъти разисквания по този въпрос. Но аз ще прочита само два стиха от посланието към Колосяните. В първата глава, 13 и 14 стихове, апостол Павел ни пише. Интересно, че във втората глава, пак в 13 стих, отново повтаря тази истина. Колосяните, втората глава, т.е. първата, извинявайте. Той ни казва тези думи. За Исуса Христа, за Бога Отца, извинявайте. Който ни избави от властта на тъмнината и ни пресели в царството на своя възлюблен син. В него имаме изкуплението си, опрощението на греховете ни. А в 13 стих на 2 глава той казва така: вас съживи с него, като прости всичките ни престъпления. Сега връщам се към основният ни стих. Основният ни стих е: и видяхме славата му. Ако ние не видим славата на Бога в личната милост на Бога за всичките ни грехове и престъпления, не само да вярвам така, ами аз и вярвам, че Бог е умрял на кръста. Не, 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 не. Той казва реално. Чуйте сега още по-картинно, когато казва той 13 стих. Който ни избави от властта на тъмнината и ни пресели в царството на своя възлюблен син. Това е именно момента, в който ние виждаме славата Божия. Ако ти най-напред не видиш себе си в тъмнина и във веригите на греха, ти не можеш да разбереш как той те избавя от властта на тъмнината. Борил ли си се с греха до смърт? Викал ли си към Бога? Окая наш човек, кой ще ме избави от тялото на тая смърт, на този грях? Ако така си викал, Господ непременно ще те избави от властта на тъмнината. И кога идва славата? Славата идва тогава, когато той ни преселва в царството на своя възлюблен син. Но тук не става въпрос за горе. Тук става въпрос, че ние влизаме след нашата прошка. Ние влизаме в царството на Исуса Христа. Той става наша глава, ние ставаме Негово тяло. Така че и видяхме славата му, означава, че ти вече си простен грешник и Бог ти преселва от този свят на суета и на тъмнина и на робство на греха в присъствието на Господа Исуса Христа,
в когото имаме изкуплението си и опрощението на греховете си. Тоест, ти никога няма да можеш да вкусиш от тази слава, ако не сложиш пръста си на един въпрос, а именно, кога ще ми простиш греховете? Кога ще ми простиш греховете реално? Кога аз ще преживея това, което пише в 61 глава на Исаия? Кога ще го преживея това нещо? Ако аз не го преживея, всичко друго е само знание и себеизлъгване. За да влезеш в тази истина и видяхме славата му, за която Исус дойде, да даде на всеки го. 61 глава, 10 стих казва, това е влизане в славата Божия, това е началото на славата Божия, прощението на греховете, реалното прощение, не вяра, реално прощение в присъствието на Бога. Ще се развеселя премного в Господа. Душата ми ще се зарадва в моя Бог. Вижте, тук не стои нико земно благословение. Ама никакво. Абсолютно никакво, което става на земята. Тук става въпрос в моя Бог. Аз ще се развеселя в Господа. Защо? Защото Той ме облече с одежди на спасение. Вижте, прощението е реалност. Загърна ме с мантия на правда. Премахването на вината е основната истина при прощението на греховете. Като младоженец, загърна ме с мантия на правда, като младоженец украсен, подобно на първосвещеник свенец и като невяста накитена с гизделата си. Мили брати и сестри, славата Божия е реалност. Тя не е обещание за другия свят. Тя е обещание за сега, когато живият Христос иска да промени живота ни с най-основната истина на цялото Божие Слово. От първата до последната страница. Прощение на греховете. Ако това ти не можеш да разбереш, и не го получиш, ти ще бъдеш най-нещастният християнин. Ще си идваш на църква, ще си отиваш, ще мислиш, че си християнин, Бог ще благославя от време на време, ти ще имаш добри дни и добри години и накрая, накрая за жалост. За жалост ще чуеш думите, не те познавам. Не съм те срещал при кръста. Ти не си плакал под кръста. Не си преживял това, което аз съм обещал. А именно, реалната прошка и реалната Божия благодат, която да навлезе в живота ти и ти да знаеш, че си Божия чад. Искам още една картина да ви представя, мили брати и сестри. И затова вие сте слушали много и аз няма да се задълбочавам много, защото много пъти сте слушали за тази истина. И тя се намира в книгата на пророк Исаия, 6 глава. След като виждаме картината на серафимите, които всеки имаше по 6 крила и викаха един към друг, казвайки свят, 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 е Господ на силите, славата му изпълва цялата земя. И стълбовите и праговите на вратите се поклатиха от гласовете им, и домът се изпълни с дим. Тогава рекох, горко ми, загинах, защото съм човек с нечисти устни и живее сред народ с нечисти устни, понеже очите ми видяха царя Господа на силите. Мили брати и сестри,
Това Бог е приготвил за всеки един от нас, който иска да бъде Негово дете. Бог е приготвил тази картина на своето величие и на своята святост, ако ние го търсим с цялото си сърце и всичката си душа. И когато Бог ни отвори ума да видим Неговата слава, първата реакция ще бъде това, което и пророк Исаия преживя. А именно, горко ми. Всеки грях ще дойде в ума ти. Всяка мисъл ще дойде в ума ти. Защото славата Божия ще ти озари. Тогава няма да се мъчиш да викаш грешен съм. Ти виждаш на цяло, че си грешен. Не да търсиш, ама тук дали сгреших или там дали сгреших, ама може би това не беше грях. Не. Ти се виждаш целият. Целият грях. Единственото нещо може да викаш само е горко ми, погинах. И когато ние преживеем този ясен глас на нашата същност, горко ми. Тоест, да виждам Божията святост и Божията слава и себе си абсолютно недостоен. И така, какво направи Бог? Бог прати ангелът си, за да извърши очистението. И Бог каза, грехът ти е очистен. Грехът ти е изкупен. Това е, което Бог иска да каже на всеки. Но не чрез ангел и не чрез въглен, а чрез разпятието на своят възлюблен син. Това всичко е написано. И ти не го слушаш за първи път, но закоравяваш сърцето си, като мислиш, че може би така малко по малко стана по-добър. Няма никога да станеш по-добър. Нито един грях няма да можеш да си простиш. И нито един грях няма да можеш да победиш. Всичко е даром. Единственото нещо, от което се нуждаеш, е да дойдеш при кръста и да видиш славата Божия. Да видиш това, което Бог каза на Моисея. Дълго търпелив, много милостив, прощава хиляди беззакония. И след това, когато бъдеш очистен и изкупен, едва тогава ти ще можеш да кажеш: Господи, ето ме, аз съм жив и аз искам да живея за Тебе. Ако това не е последната ти реакция, да му кажеш: аз съм вече простен, аз съм вече очистен, аз съм вече нов човек. Ето ме, прати ме да живее за слава Твоя. Мили братя и сестри, от тази по-проста истина няма. Простени ли са греховете ми или не са? Имам ли реалната убеденост на тази среща с славата Божия на кръста? Срещнал ли съм Бог Отец, който праща сина си? Срещнал ли съм Исуса Христа, който умира вместо мене? Ако това ние не купнем и не влезем там, ние не можем да кажем: видяхме славата Божия. И най-важното, което е, никой не може да каже: аз съм готов да влеза в небето, защото съм умит в кръвта на Христа реално.
Аз знае, че всички вярват и че кръвта на Христа ни умива. Аз знае това. Обаче малцина са уния, които могат да вдигнат ръцете си и да викат, както чухме, ще се развеселя. Ще се развеселя, защото аз съм вече облечен в одеждите на спасение. Аз съм вече загърнат в Божията правда. Бог не ме гледа като на грешник. Аз съм вече Негов син. И сега искам да живея за Негова слава. И така, мили брати и сестри, повтарям 14 стих на 1 глава на Йоанна. И ви моля, моля ви, запомнете го и започнете да живеете по него. Словото стана плът и видяхме славата му, слава като на единородният от Отца, пълно с благодат и истина. Нека Бог да ни благослови. Отче святи, благодаря ти за това слово, което си оставил. Това превъзходно слово на твоето величие и на твоята слава. Прости ни, че ние се интересуваме за всичко на тая земя, а не поглеждаме към твоята вечна слава и към твоята вечна любов, с която ни чакаш, за да извършиш най-великото нещо на земята, а именно прощението на греховете ни. Моля те, благослови твоята невяста. Благослови тия, които слушат. Благослови тези, които уж вярват в тебе и все още не мърят да се смирят и да се покаят пред тебе. Моля те, направи ги да паднат на лицето си. Направи ги да викат към тебе: горко ми, горко ми, горко ми. Моля ти се, Господи, моля ти се, дай им да видят греховната си същност и да викат с цялото си сърце, за да дойде твоята прошка и твоята радост. Молим това в името на Исуса. Амин.